Ние сме супергероите на Билка Китс, Бобо и Кико! Имаме супер сили и супер четки! Меч-четки! Нашата сила са нашите блестящи усмивки. Ние сме супер-супергерои, защото се грижим супер добре за нашето здраве. Ядем полезна храна и мием редовно зъбките си. Обичаме да спортуваме! Любознателни сме! Смели сме! Станете наши приятели и ние ще ви помогнем да имате чисти и здрави зъбки! Билка Китс за щастливи детски усмивки!